Така, тук ще се постаря да бъда експедитивна и в началото още на видеото да кажа съществен за част от нещата, а после да си рантвам, за да не ви губя времето. Днес ще си говорим за пускането на стари неща и отварянето на място за нови. И ще използвам за тази цел обувки. И сега ще обясня. Имам тези обувки от много време. В смисъл, най-ранния пост, който имам с тях е през 2022. Но аз мисля, че имам от поне 5 години. И тези обувки, хора, не знам как да го покажа, да го издемонстрирам на камера. Как може да видите, отвътре са разкъсани. В смисъл, те и подметката, като цяло всичко е толкова... Тук си личи отстрани как е скъсано. Казвам ви, знам, имам ги от години и са ми най-любимите обувки ever, най-меките, най-ставащите ми, смисъл. Гледайте какво става тук. Наистина съм ги скъсала от носене. И не мога, много са ми любими. Те точно с носенето са ми станали точно както трябва по крака. И в началото на мен ми е напълно ясно, че те не са ми били толкова любими, не са ми били толкова удобни, обаче с годините, в които ги нося, това се превърнаха в най-любимите ми обувки. И просто не можех, в смисъл не можех да ги пусна, не можех да ги изхвърля и не можех да си намеря обувки, които да приличат на тях, защото влизам в магазините и каквото и да правя, да, виждам бяло-розови обувки и тем подобни, обаче са ми твърди. Не са ми меки, не са ми по крака, не ми харесват и не мога. В смисъл, все ще намеря нещо, заради което ще предпочита моите си старите и ще си седя с тях, без значение, че са скъсни и отдавна трябваше да ги сменя. Докато не си дадох сметка, че всъщност наистина проблема не е в обувките. Проблема не е, че не мога да намеря достатъчно добри, подобни меки и така нататък обувки, а и това, че просто не мога да се разделя с старите. Не мога... Идеята, че трябва да започна да нося нови обувки, докато ми станат удобни като старите, ми просто отвратително. Но в момента, в който го осъзнах това, си дадох сметка, че не трябва да е така и че всъщност с всяко нещо е така. И то най-вече с връзките и с хората. Точно защото в един момент човек свиква и познатото му е комфортно, без значение, че може да му вреди. И сега да го правим вече не такава метафорична предпратка и така нататък, именно говорим за връзки. Защото си давам сметка, че аз със сигурност мисля за бившите си гаджета, връзки и така нататък. И забравям всъщност как нещата са приключили и защо нещата са приключили. И винаги с носталгия си мисля колко ми беше хубаво с еди кой си, колко хубава ни беше връзката, как правихме еди какво си заедно, колко добре се чувствах и така нататък. Когато всъщност това са неща, които са естествени за всяка връзка. Да, хората са различни, но отнема време, отнема ресурс, внимание, вложено, обич, смисъл. То е ясно, че няма и така как да го имаш с нов човек. И че връзката е работа, и че връзката е отдаденост. И отнема време. Обаче не, защо сега аз да пробвам с нов човек, когато стария вече ме познава, стария вече ме е приел такава каквато съм, обичал ме. Ама не, защото освен това стария има очи за други, не само за теб. Или те е пренебрегвал, не ти е обръщал достатъчно внимание, не ти е отделял достатъчно време. Или те е задушавал с твърде много внимание и време. В смисъл, ясно е, че за да приключи една връзка има повод. И проблема е, че носталгията някакси изтрива тези неща и със времето става само хубавото. И ти се чудиш, не ми ли беше хубаво. Но в един момент,
когато нещата явно не са за тебе качествени и тем подобни, защото тези обувки, драги дами и господа, това е H&M. Тези обувки са от H&M. Да, изражах толкова време, което е вау, но са от H&M за 20 лева. Когато нещо не е, нали, направено пратно от Вселената за теб, в един момент свършва. То повечето неща в живота в един момент свършва и трябва да ги пуснеш. Трябва да се примириш с тях, да им благодариш за всичко, което са направили за теб, всичко, на което са се научили. И да затвориш тази врата, за да отвориш нова. Това се опитвам да направя в момента. Опитвам се да се науча да пускам старото и да отваря място за новото. И откакто го осъзнах, нали, това като... Не знам как да го нарека. Като философия, като принцип на живота. Всъщност днес излязох навън и си казах, добре, днес ще намеря новите обувки. Няма да се прибера, докато не намеря новите обувки. И след малко ще ви рантвам за всичко, дето се случи, докато пазарувах и как се изгубих слушалките. Но добре, че си изгубих слушалките, които бяха счупени и така нататък. Добре, че ги изгубих, защото всъщност бях в България Мол, гледах в H&M, защото отново търся сходна материя, модел и така нататък. Гледах в H&M, гледах в Reserve и не ги намирам в България Мол. В един момент съм като ми добре ще отида до Парадайса и на път към Парадайса всъщност се сетих, че съм си забравила слушалките в съблекалнята на H&M. И се върнах и не бяха там, но излизайки от H&M, видях магазина, от който са ми едни други много любими обувки. Момент. Ето това са другите обувки. Много са ми любими. Най-удобните топчета, които всъщност имам. Което е вау. В смисъл, имайки предвид, нали, че са топчета. Много са меки, просто прекрасни са. Ето това е магазина. За тези от вас, които ги интересува. Също нямаме спонсорство, но пък защо? Защо не? Видях този магазин и бях като добре, знаеш ли какво? Това е магазин за обувки. Come on! Просто ги виж. Искам да оцените... Как да ги поставя? Близостта. За съжаление не се личат толкова цветовете, тези са розовички по принцип, всичко изглежда сиво на моята камера. Но има ето тук си личи как това е розово и това тук е розово. Това са старите обувки, това са новите обувки. Ясно е, че не са еднакви, ясно е, че не са един модел, обаче са точно това, което търсех. В смисъл, като старите, напомнят на старите, но са много. И са мои. И са качествени, удобни, въобще... Пупу да не ми урки. Да. Това беше главната идея на видеото. Просто да ви насърча да пускате старото колкото и да го обичате, колкото и да ви е, нали, комфортно и така нататък. В един момент, когато усещате, че му е минало времето, нали, естествено си чувствате си нещата, изживявате си ги, напускате, за да може с намерението, че сте отворени за нещо ново, да ви срещне това нещо ново. Освен за обувките, смятам, надявам се, отново чукам на дърва, отново пупу да не са ми руки. Приключих последната си връзка, приключих последните си взаимоотношения като цяло в любовен план. И сега май съм попаднала на едно доста свестно момче, което не знам, притесняваме, защото в повечето случаи винаги привличам хора с дефицити, с травми, с някакви проблеми, точно защото имам сейвиър комплекс. И си търся неща, които да поправям, да спасявам, да лекувам. Този за момента не изглежда така, смисъл. В един момент на мен ми е скучно. Защото аз поправя тук. Това не ми е интересен, не ми е травмиран, не ми е стабилен е, забавен е, изключително приятно като отношение, енергия, чувствам се като дама. Хем ми отделя внимание, хем ми дава пространство, има си приоритети, има си работа. Въобще,
много... Да. Затваряйте едните врати и отваряйте другите. И всичко, което ще кажа, от тук нататък чао за хората, които са искали дълбоки смисли и тем подобни. С останалите ще говорим най-вероятно за рождения ми ден и за другите неща, които си накупувах. Така, оставям обувките, които са брутални хора, в смисъл. Толкова съм щастлива. Не мога. Чудя се обаче дали връзките, ама не стари са, просто ще намери подобни. Чудя се дали не бих сменила да сложа тези връзки тук. Ама ще видим. Ще го измисля. За сега ги... Чакай, ще ги доставя пак на хартията. Защото не са особено чисти. И ги пренасям. И ви нося другите неща, които накупувах. Или поне... Добре, няма да взема всичко, защото не знам кой какво ще гледа. И тук виж някой от поканените на рождения ми ден. Ще види някои от нещата, които съм взела за утре, а не трябва. Да. Имаме слушалките, които си взех на Sony, отново нямаме спонсорство. Бих искала да ги пробвам. Не знам дали ще стане на това видео. Видеята ми изведнъж се превръщат в ревюта на електротехника хора. Това ще бъде изключително смешно. Но да. Много се чудех какви да си взема. Беше ми изключително тъпо, задето изгубих предните, защото не са първите слушалки, които губя. Реално, слушалките, които изгубих сега, ги бях счупила. Не съм сигурна как. Но едната слушалка просто висеше. И заради това, тъй като не знаех как и дали мога да го поправя, си взех едни други слушалки, които ги забравих в Софийски университет. И естествено не ги намерих повече. И добре, че Боян намери начин да поправи въпросните счупени слушалки, които изгубих сега. И успя някакси да ги залепи, обаче с изолирбан и така, колкото да имам слушалки. И тях сега ги изгубих вече. И бяхте ми, добре, то се е видяло. Реших сега, като ходя да си взема тортата за рождения ден, да мина всъщност през Техномарт. Мисля, че така се казва магазина, който е до нас. И съответно да погледна за слушалки. И жената там ми каза, че Sony като че ли са най-доброто, което предлагат. Аз бях добре, искам ли най-доброто, което предлагат. Имайки преди, че ще струва много, бях да, искам. Знаеш какво? Искам го, защото заслужавам най-доброто, което предлагат. Така. Оле, изглеждат ми много манички. Оле, ужас, изглеждат ми много манички. Това ще ми стане на ушите. Абе, става ми на ушите. Мисля, да. Перличките. Ама, май става. Невероятно, нали ще ги свържа с телефона, ще ги пробвам. Удобни са. Как се... окей. Добре. На мен така са ми добре. На най-малкото са ми добре. И са доста звукоизолиращи. Поне от това, което чувам от гласа си. Добре. Имаха в различни цветове. Взех си синичко, защото нямаха лилави, имаха розови, ако не се лъжа. Така. Това явно може би ми е за батерията. Да, предполагам. Трябва да си пазя някъде бележката с гаранцията. И така. Това са слушалките, които си взех. Готинко. Така. Това са салфетки и тя ги взех заради това невероятно нещо, което видях в Елси Лайкики, защото я там минах в търсене на обувки. А това невероятно нещо е сет за, може би, кафе, предполагам. Оле. Толкова е сладък и е толкова русалски. Въобще... Мене много ме радва. Дай сега да го отворим. Але много са такива перлени. Вие знаете, аз съм рачка. Много обичам такива неща. И просто си представям как някой приятелка ще поканя Ина някой ден, когато най-сетне живее сама. Ще поканя вкъщи. И ще гледам на кафе в тези прекрасни чашки. Ах, много ме радват. Вижте ги. Така. Това си взех.
Много обичам кутии, между другото. Бокуците ще ви къде ще ги хвърля. И следователно, неща за рождения ми ден, там балони, свещички и така нататък, което няма. Щях да забравя това, по него видях. Причината, поради която изобщо стигнах до съвлеканията на H&M, а именно това нещо, което почти си струва загубените слушалки. Не, имайки предвид, че след това си намерих обувките, ево на загубените слушалки. Обаче това нещо, хора, е клинче, както може да забележите. И е много важно, защото аз сега през лятото, като тичам с моя клин, той е един дълъг черен. Не. И съответно си взех този, който ще ми е перфектен за бяганията. Много ми е важно факта, че няма шеф, който да е отпред. В смисъл, тук няма шеф, а шефа е така, следователно не се пива по средата. Дамите знаят за какво говоря. Няма го. Няма го. Така изглежда, защото така го бях сгънала, но няма шеф, наистина тук няма шеф. 10 от 10. И са достатъчно къси, че реално ми позволява да мога да си ги нося под рокли и под поли и така, когато са къси, ми е, нали, притеснително. И съм много щастлива, защото предния път, като бях на Кънки, като карах, бях с пола, която е много къса, следователно и като се върти и то всичко се вижда. И трябваше да съм с къси панталонки отдолу и изглеждаше някакво много смешно, докато сега вече мога. Слагам тези отдолу, отгоре полата и изглежда слей. Това е като че ли серийния пазар. Доста голямо продуктово позициониране, реклами и тем подобни. За съжаление, все още никой не ме спонсорира. Не до там ще стигнем. И да. Благодаря за всички, които изслушаха този прекрасен рант. Надявам се да ви е харесала символиката за пускане и тем подобни. Правете умни финансови избори, защото... Не, аз не съжалявам. Реално не съжалявам за абсолютно нищо от нещата, които съм взела. Смятам, че си струват и смятам, че с времето ще ми се отплатят. Просто парички. Просто парички. Така. Отново, благодаря много. Пожелавам ви прекрасен ден, прекрасна вечер, който каквото има да чисти и си е пуснал да ме слуша, да го е изчистил, да е прекрасно.